Няма нищо и без това трябва да стане. Стига до 3 часа през нощта. Сайтът на статистиката постоянно ме изхвърляше. Да, и страницата на пак не работеше като хората. Е, какво да направя, мило? Знаеш, че трябва да работя. Да. О, да. И тази нощта сигурно ще остана тук. Защото този кретен Драгомиров още не ми е донесъл всички документи. Чудесно. Сега и ако ти ми се разсърдиш... Не, не искам да идваш да ми помагаш. Не, не искам да оставяш детето при баща ми. Да, знам, че ще се справя добре двамата. Ох, моля те, престани, че започвам да се ядосвам. Не, не съм ти сърдита. Да. И аз те обичам. Да. Целувам те, хайде. Да, и ти ми липсваш. Да, добре. Разбира се. Хайде. Лайно. Ало, татко, да, какво става? Какво? Да, работя, какво? Да, дай да го чуя. Здравей, мами! Какво правиш? А, гледаш телевизия с дядо, браво! А тате къде е? А, отиде да купи ядене. На теб какво ти се хапва? Пица! Каква пица? О, Маргарита! Браво! Мамо, след като хапнете, да отидете с дядо на разходка в парка. Добре, какво гледате? За Калинката и Котарака. Браво. Добре, мами, хайде сега дай телефона на дядо ти. Да, и аз те обичам. Чао, мамо. Ало, татко, след като обядвате, излезте на разходка в парка. Виж, времето е хубаво навън. Е, не може да седите цял ден на дивана и да гледате телевизия. Чувам, че сте в парка. Той какво прави? Браво на вас. Татко, какво да направя? Да спра да работя? Кой ще ни храни тогава? Ти с твоята минимална пенсия или мъжът ми с неговите граждански договори за по 700 лева? Не. Не, няма как да взема втори човек точно сега. Няма как да стане в момента. Моля те, нека не го обсъждаме. Да, татко. Да, татко, знам, че ме обичаш. Добре, хайде, че имам работа. Хайде, ще се чуем после. Чао.
Здравей! Имахме уговорка да се видим. Трябва да ми донесеш документите. Има 2 дни до 15-то число. Надявах се да вечеряме заедно и след това да останеш при мен в офиса. Чакам те. Обади се, моля те. Ало, здравей. Радвам се да те чуя. Защо? Чакам те, приготвила съм се. Ти къде си? На Червено море. Червено море. Това в Египет, а не ресторант Червено море. Абе, ти нормален ли си? Да ме вържеш да седя тука 3 дни и 3 нощи, да те чакам и да лъжа абсолютно всички вкъщи, а ти... плакнеш задника в Червено море. Не знаеш ли какво? Тези документи, които трябваше да ми ги донесеш, не ми ги носи въобще, а ги нави на руло и си ги заври отзад. Не ми говори. Не искам въобще да те слушам. Намери си нова счетоводителка и друга любовница. Мъжко момиче никак не се шегува. Ако обича, обича. Ако ревнува, ревнува. Аз не умея да бъда толкова категоричен. Моята строга присъда е моето мъжко. То мълчаливо подрежда моите мъжки ризи, моите мъжки надежди, моите мъжки капризи. Яростен или усмихнат, никога безразличен, бавно и светло прониквам в моето мъжко. Случайно побегна, винаги пак ще ме връща осъществената в него истинска моя същност. Весела и озряла тя към света надничава.